Мечтали ли сте някога да шофирате по известния немски автобан в бърза кола, без шанс да бъдете спрени от полицията? Не е толкова просто, както разбрах при едно скорошно пътуване. 21 до 25. Да ви помогнем ли да спрете движението? Разбрано. Готови ли сте? Ще повърна. Отзад е по-зле, отколкото отпред. Обикновено се старая да избегна полицията, но днес се возя при тях. Знаехте ли, че немският автобан има собствена полиция? Тилман Хартунг вляво и Алекс Латендорф работят като полицаи на автобана. Наблюдават движението по 220 км отсечка от магистрала в германската провинция Хесен. А това е колата, която използват. BMW 530 дизел с 265 конски сили. Освен това носят оръжия и бронежилетки. Сега сме на мисия да разберем какво се случва. Има катастрофа на магистралата. Минаваме през това, което немците наричат Ретунгсгасе или специална аварийна лента, направена от шофьорите на автобана. За щастие са пострадали само автомобили. Водачите имат само леки наранявания. Можем ли да помогнем? Не, движението ставаше натоварено. Всички спряха. Един не. Добре. Каква е вашата мисия на автобана? Като магистрални полицаи, ние отговаряме основно за пътно-транспортните происшествия. Разбира се, проверяваме и автомобили. Дали шофьорите притежават необходимите документи, дали са употребили алкохол или наркотици. Сред международния трафик е тир от Полша, който привлича вниманието на служителите. Те реагират бързо, за да го свалят от пътя и да го докарат на място, където се извършват рутинни проверки. След проверка на документите на шофьора и на товара му и изследване на урината се оказва, че той наистина е нарушил няколко закона за движение. Не е записал времето си за шофиране и почивка. Няма и бележки откъде е тръгнал и къде е спирал, километраж и така нататък. Не можем да проследим движенията му. Това е доста сериозно нарушение при превоз на товари. Потенциално скъпа грешка за този шофьор. Както вече ни каза Тилман, една от основните им задачи е да проверяват водачите за консумация на алкохол. Имам немски шнапс, който ще жабуркам малко, за да видя дали ще окаже влияние. Изненадващо, засече го, така че тестовете продължават. Нищо не съм пила. Какво се случва? В Германия за шофьорите под 21 има политика за нулева толерантност към алкохола. След това шофьорите с ниво на алкохол в кръвта от 0,5 се считат за негодни за движение. Това изглежда добре. Нищо подозрително. Ура! Обратно на магистралата тръгваме на следващата мисия и отново много бързо. В САЩ не карат с тези скорости, нали? Не. Достигаме 219 км в час, 136 мили в час. Жал ми е за хората, които се опитват да ни направят път. Има буклуци по автобана. Полицай Хартунг извършва маневра, за да спре трафика зад нас, така че партньорът му да може да ги отстрани безопасно. Като полицаи и като бързи шофьори, за или против сте общо ограничение на скоростта в страната? Лично аз не смятам, че ограничението по магистралата е нещо лошо. Аз самият не карам особено бързо в личния си живот. Когато съм на работа, виждам, че катастрофите често са причинени от превишена скорост. Дебатът за ограничението на скоростта в Германия продължава от десетилетия. Около 65% от цялата мрежа на автобана в момента нямат ограничение. Това беше тръпка, която не очаквах.
Най-много ме впечатли колко бързо тези служители реагираха на действието на автобана и колко хладнокръвни останаха под напрежение. Определено отново уважавам тяхната работа.